Здравейте, Още хора. Здравейте, хора! Ние сме Вики и Ивана. Иви. Да, Иви. Днес ще строим училище. За чудовище. Но е възможно да има и втора част, защото то ще е голямо. Но в някои от клиповете ни ще учиме в това училище. Да, ще играем. Так. Ей, хора! Ние имаме къщи, блокове, имаме една къща, в която живеем. Баба и дядо. Да. И там имаме, моята стая е розова с жълто. И имам на тапет мен и и Сузи. Моята кота. И нейното. Как сме се гушнали? А мен нямаш ли имен, нали ме имаше имен върху? Не, ти ще имаш в твоята стая Луси. Имаш. Да, аз понякога... Сори, хора, аз понякога казвам, че тя има имен на тапета си. Това е просто... И е огромна стая. Сега ти кажи. Имам леглце и за Сузи, и за Луси. Ма нали Луси е моето коте? Ама ти ще имаш и за Сузи. Окей. То аз нали имам и за Сузи? Ми не си единствената. И знаете, че сме на равни години. Да. Да, на равни години сме. Сори за шума, хора. Не мога да произнеса много добре тази дума. Училището ще е огромно. Не знам как ще направя покрива. Имаме и в блока стаи. Имаме лава. Ей, хора, в следващия клип Вики ще строи ендер къща. Да. Омаг. Да, трябва. Ей, хора, ние сега сме си на село. И там имаме. Кажи, как се казва селото ни? Сузи, стига! Не го казва и звучи като Видин. Ние сме в село Видин. Видин ли беше? Има ли село Видин? Май беше Видин, защото ние не си спомняме. Имаме къща и във Видин. Ей, хора, нашето кот е Сузи и сега се катереше на един дънер. Беше много сладка. Обърках. Не е село Видин, а град Видин. Живееме и там. Да, там ни е къщата. Имаме и друга къща. Ей, нали имахме една къща, човече? Една? В Видин и в кое беше? Ломдо май беше. Не знам. Не. В София. Ломдо май село. Нали? Имаме къща в Видин и блок във Видин. Сори за шума, хора. Това е нашия страхотен баща. Имаме къща във Видин, блок във Видин, блок в Монтана, блок в София, къща в София. Добре, млъквай. Къща в Монтана. Добре, млъквай. И си имаме стаи. Чуйте, в блока ни в Монтана имаме цял съндък с пари. Всъщност 2 каси пълни с пари. Една нейна и една моя. Типа съндък. Ние си ги събираме, защото много обичаме. Да, и колекционираме такива пари от старото време. Какво?
колекционираме такива пари от старото време. Аз имам една 50-тачка сега в портмонето си, което е пълно с Имаме пари. един клон, играчка, къде ръката му е свита и като сложиме една Фалшива монета Фалшива. или жетонче и дръпнеме другата ръка, монетата пада в устата му. да, сякаш И му маха- яде. И му махаме шапката, за да ги извадиме. И шкембето му става по-дебел. Този клон, нали, беше мой, като бях малка, мама ми го купи. Майка ни. Да. Моя... М, Защо не искаш да я споменаваме? Добре. Хей хора, ние имаме една приятелка Муза. Да, знаете я. Да, тя също прави клипове. Веднъж аз и тя направихме един клип, как показваме един чудесен замък. Да. Аз си бях вкъщи и спах. Аз бях у Муза. Бях изморена от училище. Тогава ние бяхме разделени за Вики. Тя беше в София, аз бях в къщата в дома ни в Монтана. Да. В блок. А тя беше в блока ни в София. Ние си пишахме понякога по месенджера. Ей хора, моля ви, ако харесате нашите клипове, харесайте и на Муза. Тя е наша много добра И се приятелка. абонирайте за нас. За нашия канал. И за Музка. Ивона Борисова е нейния канал, а моят е Вики Борисова. Семейство Борисови. Уау! То нашето семейство, нали се казва Борисови и без това. Да. Ей хора, чуйте. Ние макар и двете да сме от едно семейство, я кажи трите ни имена. Нейното е Вики Ивона Бориславова Борисова, а моето е... Да. Вики Борислава Борисова. Да. Чуйте, като сме сестри, второто и третото ни име са еднакви. Не на всички сестри е така. Да. Само на някой. Ей хора, ние като бяхме малки си мечтаехме да правим клипове. Да. Даже веднъж моята сестричка си мечтаеше да стане феичка. И тя от едно филмче си мечтаеше. Мъквай! Не казвай! Ще кажа. Това не е лошо. Някои момичета го обичат това филмче. Но почти никой не ни харесва клиповете. Да. Тя си е мечтала да бъде Рей Бундаш от Малкото пони. Абе, това е името на английски. Дъга. Снежинка. Дъга от Малкото пони. Не съм ти мечтала. О, да, казвам. Ти не спираш да лъжеш. О, да, бе. То се казва. Няма да качвам този клип. То не е твоя телефон. Ще го изтрия. Няма. Той ще го спра. Не може да го свърши. Мога. Мога. Не мога. Така ли? Колко минути станаха? 9. О, не. Явно ще има и втора част. Да. Извинете, просто малко се раздразних от нещо. Да, баща ни говори за една наша приятелка Деси. Тя е Деси. И просто Деси... Как беше второто име? Деси Иванова. Май беше Деси Иванова. За малко ще спрем! Деси Иванова Прокопиева. Така се казва една наша приятелка, за която баща ни говори. И готово. Да, сега Ивона ще дойде. Тя си играе с
тя си играеше с Сузи и Луси. Така, Човек, вече е станало 10 минути. Не може да става повече от знаеш колко. от 15. Тоест играеш си с Сузи. Луси сега е на разходка. Да. Нашето малко зверче Луси. Направи врата. Буза. Спри! Да наричаш така. Лусана Бузана. Супер! Да. Ей, хора, кажете на Виктория, че това е най-доброто име. Хей, хора, кажете на Ивона да спре да мрънка. Дразни ме. Извинете ме за малко. Не. Здравейте! Върнахме се вече, сложихме и килим в къщата. Не къща бе. Училището, аз прескреших. Туалетната. Я прави огромна, че няма. Аз ще направя чиновете. Окей. Колко минути стана? 11 и 20 минути. Абе, това туалетна ли е? Или... Какво друго да? О. Ма виж! Какво? Ой, гаш! Напротив. 6-3. О, май гаш. Хей, хора, може би ще има втора част. Дано да ви хареса клипа. Още няма да го правя. Още не. Само да кажа, дано да ви хареса клипа. Абонирайте се за нас, ако ви хареса. Моля ви, абонирайте се, милички. Пишете коментари. Пръднете по един лайк. Ама! Сори. Колко си тъпа. О май гад. Сори. Просто обичам шегите. Сори, хора, Сузи бръкна. Не е вярно, няма да шегува. О май гад. Мисля да направим туалетните и да спираме. Ей, хора, може би втората част няма да я правим сега, чак след една седмица. Спри! Какво да спрем? Ама, чиновете, другата част ще направя аз. Какво ми пука? Пука ти, че ще ти изтроша твой. Така няма да можем да се свържем. И какво? Ей, хора, сега ще правим казанчето. Какво казанче? Това е туалетна. Имам предвид туалет. Ще стопираме за малко. След като направим казанчето. Чао, хора! Чао!